Здравейте хора, аз съм Никата Панда Лъвър и днес ще строя къща в Rebuild. В смисъл, то няма да е къща, ми ще видите, гледайте, ще бъда под земята първо на първо. И да, ще започна тук. Така, да изкопаем дупката. Може би трябва да е двойно. Ще го направя двойно, да. Обърках тук. Ще се върна като изкопая дупката. И така хора, тук съм. Ето, изкопах, чакай само да видите. Тук. Ето, така, тук стаята. И това е някаква друга мъничка стая. В смисъл, подземен етаж, нещо подобно, не знам на какво. На нещо подземен етаж, да я знам. Така да е. Надявам се да се чуем добре, защото... Не знам, просто... Може да се чуеш много силно, аз не се чувам нито прекалено слабо, нито прекалено силно, мисля. И да. И така, от стените, от какво ще се е въпросът? Аз си мисля да е някакво... Също не знам какво ще е това. Тук си мисля вече да е, нали, стаята, пък тук да е нещо като... Да я знам. Не съм сигурна точно. Мисля си за нещо, но едва ли ще стане. Дърно. Ще видите, когато дойда. Върват се и... Съжалявам за това. Съжалявам, ако микрофона ми за сега ще шумял, просто забравих да включа. Няма значение. Така, върнах се хора, не беше много изморително. Мисля, че се получи доста добре. Но идеята ми по време на правенето стана съвсем друга от каквато беше. И ми се да иска да правя нещо старо, нещо по-страшно, нещо по-такова, не че страшно, но нали, старено такова гадно. Така. Така. Обърках. Да. Добре. Тук без да го сложих. И това е малката ми пирамидка. Старинната малка пирамидка. Всъщност си мислите, че е толкова приятничка, защото тя, както виждате, цялата е... Идеята е да бъде като счупена, нали, много стара и вече да е счупена. Така да има предвид, ето можете да видите как изглеждат тези като дупки, а не като, нали, обикновени стълби. Примерно това не е стълба, това е дупка. Така, като влезваме вътре, тук има кръв. Нали, тя е много стара, никой не е влизал много отдавна в нея. Има доста пажни, по които се заплита целия, като отиваш надолу, но както е, това ще го преодолеем. Тук има лияни. Не знам защо има лияни. Защо сложих? Изглежда ценно. Е по-старо, вече е обвито в лияни. Ще се опитам да не такова. Така ще видите самите стени, самите стъпала и всичко тук е щупено в лияни, в пажени, има и кръв. Всъщност редстон, но това се брои за кръв. Така. Тук има такива изсъхнали храсти, нали, много отдавна. Кръв, щупени релси се едно, тук е минавало нещо, но вече са щупени. Така, има глави се едно на хора, вече скелети. Отзад има пак дупки, има точове, за да не бъде толкова тъмно. Все пак, тук има вода, има и кактуси и такива неща, които все още живеят заради водата.
които преди са били разположени така и те са така са си останали. Така, тук има флаг или банер, както искате да му викате, който стои тук. Ето, картинката му е подходяща точно за това. Явно някой от тези, сигурно този, го е сложил и как е умрел и аз не знам, може би има нещо тук страшно, което се крие, но не знам. Ето тук седи водата, отдолу не е пръст, направила съм го така, както си е. Специални форми имат самите стени, нали, симетрични форми, но не са симетрични по принцип, по размер. Имат и те дупки, целите са покрити с дупки, тази е най-голямата дупка, която направих. Така, ако някой не се сеща, все пак, дупките се правят от обърнати стълби. И прави обърнати квитите са от просто сложени стълби, се едно има дупки. И да, майко. Така де, това е. Пирамидата е маничка, не е нищо голямо. Пада ми е FPS-а. Не е голямо. И да. Това беше, което построих аз. Сега, това е първи епизод от... може би ще се казва Freebuild, да не знам аз как ще се казва тази поредица. Ще строя някакви измишлятини на нея и после ще ви ги показвам. И да. Аз бях Никата Пандаловър и до скоро.